Днес ви представям малък данък, голям вървеж. М235. B48 двигател, 306 конски сили, 18 джанти и 340 мм дискове, черна решетка, BMW LED фарове, спортни електрически седалки, head-up дисплей, подгрев на волана, панорамен покрив, дигитално табло, безжичен Apple CarPlay, подгрев на предни седалки, 3 режима на каране, Auto Hold, Distronic и асистент за следене на ленти, асистент за паркиране и камера за задно виждане, мемори на седалките, автоматични фарове и обръщам внимание, това е едно от последните BMW-та, на което изключваме всички блокажи с едно копче. Ако искате и вие да се здобиете с този или подобен автомобил, посетете сайта ни. Линк в биото.